Граничен пункт Илинденек Сухи отново отворен за товарни камиони, превозвачи с намерение да заведат съдебен иск. Съдебен иск за пропуснатите ползи и щетите, които ни се нанесоха с затварянето едностранно на този пункт. След като беше овладян пожарът в химическия комбинат с Филозов Свищов, станаха ли ясни причините за огъня и какви са щетите? Още 57 души с коронавирус в страната за денонощие и рекорден брой заразени медици. 20 души са дали положителен тест за COVID. Добър ден! С обедните новини по света и у нас на 8 септември. Представители на превозвачи и бизнеса ще заведат колективен иск срещу гръцката държава. Те са категорични, че с затварянето на граничен пункт Илинденек Сухи в продължение на седмици са нарушени правата им за свободно придвижване на хора и стоки, заради което понасят загуби. От днес движението на товарни автомобили през Илинденек Сухи е възстановено. Каква е обстановката на пункта в момента, ще ни каже репортера ни Йорданка Бакалска. Добър ден! Добър ден. Преминаването през граничен пункт Илинденек Сухи е спокойно. Няма изчакващи автомобили. По данни на Министерство на външните работи, шофьорите, които се движат с тежкотоварни автомобили, трябва да отговарят на няколко изисквания. Като начало те трябва да подадат формуляр за локализиране на пътници най-малко 24 часа преди да преминат през границата. За сега обаче няма информация за това, че се изисква предоставянето на тест за коронавирус с отрицателен резултат. Друго изискване е в камиона или в тежкотоварния автомобил да бъде само шофьорът, т.е. с него да няма никакви пътници. Представители на бизнеса от района са доволни от това, че вече могат свободно да преминават през граничен пункт Илинденек Сухи с камионите си. Въпреки това обаче те се заканиха, че ще подадат колективен иск срещу гръцката държава. Какви са исканията им, вижте. Ще провериме как стоят нещата юридически, ще потърсиме юрист с европейско право и евентуално може да заведеме един съдебен иск за пропуснатите ползи и щетите, които ни се нанесаха с затварянето едностранно на този пункт. Аз нямам камион, не съм превозвач с камион. Имам миниван, например. Значи трябва всички да си купим камиони, за да сме транспорт. Или бусове. Сега трябва да продадеме коли и да купиме бус, за да може да се придвижваме. Голяма част от хората тук от региона работят като сезонни работници в гръцката държава. Други работят в близки фабрики, заведения или в туристическия бранш. След затварянето на граничния пункт обаче на хората се е наложило да напуснат работните си места и към настоящия момент те вече са останали без работа. Голяма част от собствениците тук на транспортни фирми казват, че те първо ще изчисляват какви са загубите, които са претърпени след затварянето на пункта и след изчисляването на тези загуби и техния размер, ще бъде ясно всъщност какви конкретно ще бъдат исканията им за възстановяване от страна на гръцката държава. Това е за сега от тук. Благодаря ти за тази информация. Йорданка Бакалска на живо от граничен пункт Илинденек Сухи. Както разбрахте, вече отворен за товарни камиони. Към другото водещо до този час, автобус с туристи се запали и изгоря напълно на автомагистрала Тракия. Инцидентът е станал малко след 23 часа на 20-я километър от София в платното посока Пловдив. Няма жертви и ранени. Всички пътници са изведени на време. В пламъците е изгорял багажът на хората. Автобусът е турски и е пътувал към Истанбул. Бил е с 9 пътници, нито един от тях не е пострадал, всички са изведени и излезли. Около 1 час е отнело изгасяването и както на автобуса, така и на околните треви, за да не се разрасне пожара, така че няма никаква опасност за движение, всичко е нормално и спокойно. Все още се изясняват причините за възникването на пожара в химическия комбинат с Филоза край Свищов. Огънят е овладян. На място обаче остават дежурни екипи, които гасят лещи огнища. Има ли риск от ново възпламеняване? Въпросът ни е към Мирела Дончева, която ще видим сега на пряката ни линия. Добър ден, Мирела!
Добър ден, вече второ денонощие продължава борбата с пожара, който избухна в химическия комбинат Свилоза край Свищов. Огънят вече е овладян, но огнеборците продължават да работят по окончателното му ликвидиране, което най-вероятно ще отнеме няколко дни. Вятърът допълнително затруднява работата им и създава предпоставки тлеещата маса от дървени стърготини да се разпространи, тъй като в близост има други съседни складове, в които се съхранява дървен материал. Затова и усилията на пожарникарите са насочени към това да обливат тлеещите огнища по целият периметър. Причините за пожара те първа ще се изясняват. От ръководството на предприятието допускат както версията пожарът да е тръгнал от самозапалили се дървени кори, така и човешка грешка. Припомням, че огънят избухна вчера около 8 часа сутринта и обхвана 800 квадратни метра от съоръжението, в което се съхранява дървен материал. Тук на място веднага бяха съсредоточени всички сили и средства на областната дирекция по пожарна безопасност, а в огъня, в потушаването на огъня се включиха около 50 огнеборци. Голяма част от екипите все още са тук на място и ще останат и през следващите дни. Още подробности предлагам да видим в следващия репортаж. Повече от денонощие продължава борбата с пожара, който избухна в открития склад за дървесина на химическия комбинат Свилоза. Екипите на пожарната ще останат на място няколко дни, тъй като все още има опасност тлеещите огнища да се възпламенят. Проблеми излизат в определени моменти, когато излезе силен вятър и тая тлееща маса от дървени стърготини започне да се разпространява навсякъде, тъй като в близост има съседни на него открити складови за дървен материал. Това, което се опитват пожарникарите, да не допуснат последващо разрастване на пожара. Около 4000 тона дървесина се съхранява в склада. Щетите след пожара обаче те първо ще се изчисляват. Не мога да кажа какво количество дървесина е останала, не е изгоряла. Знаеме какво количество има в склада, така че в рамките на седмицата щетите ще бъдат установени. По-голямата част е пострадала от огън. След пожара не е отчетено замърсяване на въздуха над Свищов. Знаете, още през месец юни заради авария на содокотела производството тук беше спряно. А иначе още вчера със съдействието на община Свищов на място бяха докарани 4 водоноски и влак с 50 тона вода за презареждане. Ние продължаваме да следим ситуацията и да ви информираме. Очакваме подробности. Благодаря Мирела Дончева за пожара в Свилоза. Специализирания наказателен съд даде ход на делото срещу бившия кмет на Созопол от ГЕРБ Панайот Рейзи и още 4 души с обвинения за присвояване на над 2 милиона лева от фалшиви ремонти. През март 2019 година Рейзи беше отстранен от длъжност. Името му се свързва и с строежа на подпорната стена от постройка в местността Алепо край Созопол. В този час се провежда среща на браншовия съвет за тристранно сътрудничество, минно дело и геология в Министерството на енергетиката. Правителството и синдикатите обсъждат бъдещето на минния комплекс Марица-Исток. В срещата участват национално представителните синдикати КТ Подкрепа и КНСБ. Тя беше договорена след разговори през миналата седмица с премиера Бойко Борисов. Очаква се след края на срещата енергийния министър Теменужка Петкова да даде брифинг. Инцидент с тролейбус в София. Кабел от контактната мрежа падна на улица Луи Пастьор в квартал Люлин. Нанесени са щети на няколко автомобила. Тролейбусът е бил управляван от обучаващ се водач, който е имал наставник, съобщиха за БНТ от столичния електротранспорт. Няма затруднения в движението в района. Не е такава обаче е била ситуацията на Южната дъга между Младост и Горубляне. Въпреки че движението в участъка беше пуснато, в първия работен ден се образуваха задръствания. Преминаването се осъществява както и преди началото на строителството по една лента в посока. Ремонтите трябва да приключат в края на следващата година.
И към актуалните данни за разпространение на коронавирус в страната, които днес показват 57 нови случая при направени над 1220 PCR теста. Това прави 4,7% заразени от всички тествани. От последните положителни проби 20 са на медицински персонал. От началото на епидемията заразените у нас надхвърлят 17 000. Домашното образование в условията на COVID-19. Около 1000 семейства обучава децата си у дома, сочат данни на Асоциацията за домашно образование. Това, че децата са извън държавната образователна система, не означава, че те не получават нужните знания. Заради българското законодателство обаче, тези деца взимат сертификати от американски или английски институции. Мариела Хубинова с детайлите. Пандемията накара много родители да преосмислят традиционния начин на обучение в училищата. От Асоциацията за домашно образование у нас обаче не съветват това да бъде мотив да се избере подобен начин децата да получават знания вкъщи. Характерното при него, че то е организирано и ръководено от родителите, не се ръководи по държавна програма, центрирано е у дома. Философията на домашното образование е коренно различна и няма нищо общо с дистанционното обучение, на което преминаха българските ученици в края на миналата учебна година заради пандемията. Димитър Пейчинов има две деца, живее в село Медово и вярва, че родителите могат сами да се справят с обучението. За мен образованието не е само знания, а също и това, което е добро, което е начин на мислене, критично мислене. И понякога тези неща не могат да се предадат добре в училище. Теодора и Магдалена вече са студентки, били са домашни ученички. Едната продължава образованието си в Китай, а другата ще учи програмиране у нас. За мен беше много голяма свобода. Другото, на което се научих най-вече, на отговорност относно моето собствено време и какво аз правя с него, защото никой не ми е виновен, когато аз не се справя. И съответно, когато се справя, пак аз съм си отговорна за това. Аз съм ходила на училище до четвърти клас. След това станахме домашни ученици. Но си спомням, че ученето ми зависеше от учителите. Тоест, ако не се изискваше от мен от училище, аз нямаше да седна да уча вкъщи. В България за последните 5-6 години броят на семействата, които обучават децата си вкъщи, се увеличил неколкократно. Родителски общности има в Пловдив, София и Варна. Ръст на заразените с коронавирус в Италия и Испания доведе до удължаване на срока на извънредното положение и въвеждането на нови, по-строги мерки срещу пандемията. Мадрид премина психологическата бариера от 500 000 случая. Близо 530 000 са заразените само в Испания. Преминаването на психологическата бариера стана повод властите в Мадрид да удължат срока на мерките. Не се изключва и въвеждането на повторна карантина за цялата страна, както беше през месец март. PCR тестовете дават много повече положителни проби, отколкото през май и юни. Вирусът мутира и заразяването става все по-лесно. Ето защо е изключително важно да вземем строги мерки и да го направим сега, преди да е станало късно. Кафенетата и ресторантите ще работят на 50% от капацитета си. Събирането на обществени места са разрешени на до 10 души. Задължително става носенето на маски, както на закрито, така и на открито. Мерките ще се преразглеждат на всеки 15 дни. Италия също удължава срока на мерките, които ще бъдат в сила най-рано до 7 октомври. Забранява се влизането в страната на хора от 16 държави. За пристигащите от България остава разрешено, но при задължителна карантина. Затворени ще бъдат стадионите и нощните заведения. В сила е и задължителното носене на маски на открити и закрити обществени места. Промени в състава на Европейската комисия. Изпълнителният заместник-председател Валдис Домбровскис, който отговаря за еврозоната, поема и ресора търговия. Досега за търговията отговаряше ирландски еврокомисар Фил Хоган, който подаде оставка в началото на месеца заради неспазване на мерките срещу разпространението на коронавируса. Новият комисар от Ирландия ще бъде Марейт МакГинес, която е евродепутат и досега беше заместник-председател на Европейския парламент. В Еврокомисията тя ще отговаря за финансовите услуги.
След дълго отлагане заради пандемията, от днес започва заключителния 8-ми кръг от преговорите за търговско споразумение между Великобритания и Европейския съюз. Лондон и Брюксел трябва да решат ключови въпроси за отношенията си след изтичането на преходния период след Брекзит. Британският премиер Борис Джонсън заяви, че споразумението трябва да бъде готово до 15 октомври. Но от Брюксел са на мнение, че забавянето на преговорите по вина на британската страна. Днешните разговори стават и на фона на твърдения, че британското правителство ще поиска приемането на нов закон, който да отмени важни елементи от споразумението за напускането. Най-ключовият момент от него, който предизвика и критики от страна на лидерите на Европейския съюз, е идеята да отпадне протоколът за Северна Ирландия. Ако това стане факт, е възможно да има физическа граница и митнически проверки, нещо, което преговарящите за Брекзит се опитват да избегнат на всяка цена. Мария Колесникова, един от лидерите на опозицията в Беларус и член на Координационния съвет, е задържана на границата с Украйна. Информацията беше потвърдена от властите. След вчерашното й прибиране в микробус в Минск от маскирани мъже, не беше известно къде се намира тя. Властите ще разследват опита за преминаване на границата. Съобщава се, че Колесникова е в добро здравословно състояние. И сега към случая Навални. Той вече диша самостоятелно и състоянието му се подобрява. Вчера той беше изведен от медикаментозна кома, но лекарите не се наемат да дават прогнози за здравословното му състояние в дългосрочен план. Казусът с отравянето му предизвика разрив в отношенията между Запада и Москва. Какви са възможните последствия? Вижте. 20 дни след като Алексей Навални се почувства зле по време на полет, позицията на Кремъл остава непроменена. Няма данни в организма на опозиционера да е имало отрова. Не е и докато се е намирал на руска територия. Германия заяви, че има доказателства, че срещу 44-годишния блогър е използвано бойното отровно вещество новичок и настоя за разследване. Отравянето, нежеланието на Кремъл да покаже, че провежда каквото и да е разследване и това, че изглежда сякаш руският политически елит не вижда това да отровиш някого като проблем. Всичко това и изказването на канцлера Ангела Меркел, всичко това ни показва ясно, че отношенията между Русия и Запада са достигнали критично ниска точка. Остра беше реакцията на целия Европейски съюз, а в Германия се чуха призиви бившия канцлер Герхард Шрёдер да се оттегли от Газпром. Не е изключено и строежът на газопровода Северен поток 2 да бъде спрян. Според експерти, редица дипломатически и икономически инструменти могат да бъдат използвани като начин за санкции срещу Москва, включително изключването на Русия от важни международни организации. Това, че Навални е изведен от комата, е много добра новина, но дори след седмица да е напълно възстановен, проблемът с Кремъл няма да бъде разрешен. Не и докато се държат, сякаш нищо не се е случило и сякаш няма нужда да се провежда разследване. През 2018-та отравянето с новичок на руския двоен агент Сергей Скрипал на британска територия стана повод за дипломатическо напрежение между Великобритания и Русия. Популярността на Алексей Навални обаче и факта, че най-ярко изразената опозиция на Путин в Русия създават предпоставки този път реакцията да е много по-сериозна и да дойде от много повече държави. Страните от Европейския съюз с излаз на Средиземно море се готвят за среща на върха в търсене на решение на кризата между Гърция и Турция. Франция ще бъде домакин на срещата, която ще се проведе в четвъртък в Корсика. В седмото издание на форума ще участват още Италия, Испания, Португалия, Гърция, Кипър и Малта. Темата за напрежението между Анкара и Атина ще бъде основна в дневния ред. Очаква се да бъдат обсъдени още мигрантската криза, климатичните промени и Брексит. Калифорния остава в плен на унищожителни горски пожари. Стихията е изпепелила над 2 милиона акра площ, което е рекорд за щата. 14 000 пожарникари продължават опитите да потушат над 25 активни огнища. Силните ветрове допълнително затрудняват работата на огнеборците. В момента има и необичайно високи температури, достигащи до 49 градуса по Целси. А ще има ли необичайно високи температури и у нас, ще ни каже сега Владимир Ковачев. Добър ден! Здравейте! По-топло от обичайното за началото на септември остава у нас, макар че температурни рекорди не се очакват все още, но в комбинация с сухото време почти в цялата страна и днес ще са налице условия за възникване на бързо разпространяващи се пожари.
в районите в червен цвят, отзад на картата, която може да видим, опасността ще бъде екстремална. Условия за възникване на пожари ще има и утре, макар че и на по-малко места, вече главно в югоизточната част от страната, в районите в червено, евентуално възпламеняване, би било много трудно за овладяване. Подробностите след малко в прогнозата. Благодаря ти, Влади. Очакваме ги. Въпреки прогнозата за високи температури до края на месеца, концесионерите вече започнаха освобождаването на спасителните екипи, които охраняват варненските плажове. Създава ли това предпоставка за инциденти и ще има ли сега, ще ни каже повече Петя Иванова, която се намира на южния плаж във Варна. Здравей, Петя! Здравейте! Топло и много слънчево е времето тук, край морето в Варна. В момента температурата е около 26 градуса, почти толкова и тя на морската вода. Край мен, както виждате в момента, има доста плажуващи. Като цяло месец септември е най-предпочитаният за плажуване от хората, най-вече които живеят край морето, защото морската вода е спокойна, чиста и топла. Не са малко и родните туристи, които в момента са на почивка по северните ни курорти. И все пак приключи активният туристически сезон. Затова концесионерите започнаха поетапно да намаляват броя на спасителите и медицинските екипи, които охраняват плажа и така спестяват част от своите разходи. Това обаче притесни доста от хората, които плажуват тук, защото ние знаем какво се случи само преди ден, когато двама души се удавиха, защото на плаж по Южното Черноморие не е имало спасител. Но какво смятат по въпроса един от варненските спасители? Чуйте. Смятам, че за сега броят на спасителите е достатъчен. На нашия плаж, на централен плаж и по буните, т.е. от вълнолома до четвърта вълна, имаме около 30 човека спасители с 14 поста. Бяха съкратени около 10 на спасители и 3 поста. Мисля, че останем до края до 30 септември с този състав. Надявам се да е така, защото спасителите са необходими. И така, синоптиците обещават хубаво време, чака до края на септември. Но въпреки това спасителите напомнят, не трябва да забравяме да бъдем внимателни, защото не е необичайно явление да се появят дъни ями и опасно мъртво вълнение, дори и през този месец. Така е. Благодаря ти за тази информация. Петя Иванова на живо от Варна и водещата спортна новина днес. Успехът на Цвети Пиронкова, но повече от Нора Шопова. Сега здравей. Здравей. Точно така, поредна голяма победа за Пиронкова. Тя се наложи с 2 на 1 сета над французойката Ализе Корне, а в дебютния си четвъртфинален матч на US Open Цвети ще се изправи срещу любимката на Америка Серина Уилямс. Повече подробности очаквайте след минути в спорта. Благодаря, ще ги очакваме. С това се разделяме. Вие останете с програмата на Българската национална телевизия. Не забравяйте, че още новини ще откриете на сайта на БНТ. От екипа ни приятен и спокоен ден. Довиждане!